Какво е важно да кажем за surface моделирането или повърхностно моделиране на форми чрез повърхнини? Че при този модел създаваме само лицето на формата, т.е. нямаме вътрешната част. Това е в самото начало, на по-късен етап ще ви покажа как може да зададете и дебелина на формата, но при всички положения surface моделирането е полезно, когато се създават форми, които са като черупки. За всички детайли, примерно за сешуари, юти и така нататък, използването на surface моделирането би бил много добър ход. По принцип в SolidWorks, само в SolidWorks стандарт версията, surface моделирането не е включено, а в SolidWorks Professional и SolidWorks Premium го има. Ако случайно го нямате в ето тези табове, включването и изключването става последния начин, с десен бутон върху табовите и търсите Surfaces. Когато изберете Surfaces, ще имате таб като ето този и ще може да създавате определени повърхности, като когато започвате, само два са активни, Extruded Surface и Revolved Surface. Работят по подобен начин на тези, които познаваме от part моделирането. По принцип, нещата, които правим чрез Surface, отново се правят в part detail. Така че solid part моделирането и surface моделирането и sheet metal моделирането могат да бъдат реализирани в един и същи part, стига да покриват изискванията за създаването на детайл. Спомнете си, че това е елемент, който е изработен от един единствен материал. Много рядко ще ви се налага да ги съчетавате. Може би в определени ситуации ще съчетавате solid моделирането с sheet metal, но по-малко surface моделирането с другите два елемента. Ще започна, като ще започна да изграждам своята бутилка от основата, от топ. И съответно ще пояснявам нещата, които правя и защо ги правя и каква е разликата от другите неща, които сме правили. Сега ще направя една хоризонтална линия, фактически ще направя и един триъгълник, който обаче ще бъде асиметричен. В тази връзка ще уразмеря примерно ето този размер, ще кажа, че искам да бъде 30, а този да бъде 40. Съответно ще окажа, че ето от тук до тук имам едно отместване, само че да застана. Така. Сега по-добрият вариант е да кажа, че върхът първо и нулевата ми точка са вертикални и след това да уразмеря точката, като по този начин си гарантирам, че ще получа примерно на 12 мм. Ще направя закръгление. Няма да използвам арч, ще използвам, при което ще използвам 5 мм закръгление. И това ще бъде основата на моята бутилка. Ето така ще завъртя вече в 3D изглед. Следващата стъпка е да направя в Surfaces, само че трябва да приключа с скетч филията, ще направя Extruded Surface. Когато направите Extruded Surface, аз тук ще задам една височина около 40 мм. Окей, 40 мм. И получавам ето тази повърхност, като тя е един цял елемент, Surface Extrude, получен с помощта на затворен контур. Тук обаче затворения контур може да оформи цялата повърхност. И ако правех Solid Body, щях да го получа запълнен този детайл. В случая това не е необходимо. Следващата стъпка е да затворя този детайл. Затварянето на детайла става последния начин чрез използване на Fillet Surface. По принцип има и друг метод, който ще коментирам малко по-късно.
Така. Patch Boundary. Ще посочвам цялото това нещо. И ще се опитам да го затворя. Да. Направи затваряне чрез Boundary, използвайки Fillet Surface за пълване. Тук обаче има един тънък момент, който трябва да съобщи още в самото начало. По принцип, този Surface и този Surface елемент са разделени. И тук, ако искаме да свържим повърхности, а свързването на повърхности може да го използваме, за да предадем в по-късен етап филет между повърхности. Защото ако сега избира филет и посоча ето този ръб, не се случва нищо. Причината е, защото този елемент и този елемент са разделени и не мога да избира. Поради тази причина ще кажем, че ето тук има една команда, която се казва Knit Surface или зашиване на повърхности, който Knit Surface може да се изпълнява след всяко едно действие, т.е. когато създадем една повърхност и втора повърхност, можем да ги зашием. В случай аз ще ги зашия, защото искам тази и тази повърхност. Ето тук се изписаха Surface Fill и Surface Extrude. Когато вече ги зашиете, тогава може да приложите филет, и то в рамките на около 2 мм, върху този ръб. И когато го приложите, той сработва по същия начин, както сработваше в солид моделирането. И по-важното е, че се получава идеален елемент. Сега, да се върна малко назад. Ако не желаем да направим или не се получи с Surface Fillet, Fill по-точно, бихме могли да създадем още една равнина. Нека да потисна тези три елемента. И ще ви покажа как може да затворите още отдолу. Отново заставате в топ плейн, създавате нова скица, отивате тук, конвертирате. Задължително е да конвертирате. И след като сте конвертирали, може да използвате Planar Surface. Planar Surface прави плоски равнини с определен контур. И когато затворите, фактически, дали използвате Surface Plane или използвате Surface Fill, в случай няма значение, изборът е лично ваш, един от двата варианта. Тогава използвате или Surface Plane, или използвате Surface Fill. В случай аз ще остана с Surface Fill, тъй като тази команда е малко по-трудна от Surface Plane. И ще изтрия това нещо. Ще премахна скетча, тъй като няма да ми е необходим на по-късен етап. И тези ще ги върна. След като съм направил това нещо, следващото нещо е да градя бутилката нагоре. За да градя бутилката нагоре, ще ми трябват няколко неща. Първото нещо е да създам една равнина. За целта ще използвам. Тоест, първо ще създам една повърхност тук горе. Ще ми трябват два елемента. Единият елемент е повърхност, която ще се намира ето тук. Ще хвана тези двата ръба и ще вмъкна референс Plane. На малко по-късен етап ще го скрия и още един плейн ми трябва ето тук, тъй като ще използвам Surface Swept. Движение на път по контур. Така, след като съм само, че този плейн не ми харесва, ще се опитам да го създам да е перпендикулярен, въпреки че и тук не бих имал проблем, но нека да променя типа на плейна. H1, H2 е отсреща, изтривам го и казвам, че ето тази повърхност искам да бъде перпендикулярна. По принцип, когато имате възможност да създавате такива плейнове, правете го. В плейне 1 ще създам скетч, тъй като този ръб, който имам тук горе, е същия какъвто е долу.
Директно мога да си изкопирам ето този скетч и да кажа, само че не съм стартирал скица, нека да я стартирам, и ще отида и ето този скетч ще го конвертирам. И ще приключа с тази равнина и този скетч ще... Не е необходимо да го премествате, но тръгнах, но нека да се върна. Следващото нещо, което ще направя, е в Plane 2 да създам нова скица и за целта ще обърна към себе си контура. Съответно ще използвам ето тази точка, но пак да проверя дали е тя, да, тази горе. Ще създам следното нещо. Първо ще създам една малка окръжност, която ще я направя по този начин. Ще кажа, че тази линия и ето тази точка са хоризонтални. После ще кажа, че тази точка и ето това кръгче, само че може би само да кажа повърхността, да, Coincident, появи се. Ще оразмеря тази окръжност, като диаметъра ще го направя 5 мм. Така, и ще създам, сега ще си направя и една осева линия, която ще започне от ето тук и ще продължи в тази посока, нагоре. Сега мога да направя чрез кръгчета или чрез някакъв или чрез използване на Linear Pattern. Ще използвам в случая Linear Pattern. Ще окажа, че ще бъдат през 5 мм тези кръгчета и ще създам, хайде нека да създам 4 такива елемента. Съответно ще окажа, че съвпадат с осевата ми линия. Това е задължително. И второто нещо, което ще окажа, разстоянието между тях също е 5 мм. Тук в края ще изчертая една линия. И след малко ще я оразмеря и нея. Да кажем в рамките на около 2 мм. Следващата стъпка е да стартирам Trim, като ще примахна външните части. Сега тук един от размерите ми е излишен. Излишен е по принцип ето този. Сега тук имам нещо, което ми пресветва. Не, това е от... Нека да премахна и този размер. Може би ще се наложи да оразмеря наново. Няма значение. Оразмерявам. Така, размерът ми е по-голям. Сега ще трябва да разбера какъв е проблема ми. Значи, тези елементи не могат да се местят. По принцип би трябвало всичко да е окей, но не ме пуска, така че ще се опитам да размеря от тук до тук с надеждата да бъда по... Да, съгласи се. Понеже са еднакви, тази дължина я зададох, 20 мм. И остава да направя закръгление с 1 мм тук между ето тези елементи. Така, тук има някакъв дефект, може би. Ще се опитам да го открия. Теоретично няма дефект. Не знам защо не ме пуска да правя филет. Ще се опитам. Да, сега ме пусна. Беше се решил нещо. И ето тук ще направя едно закръгление. Така. Това ще бъде една формообразуваща линия, която ще използвам, за да създам още един елемент. Това е ето тази част, която имаме тук. В случая ще използвам Swept Surface. Изключил съм
не съм избрал нито един от елементите, избирам си първо формообразуващия контур и после си избирам пътя. По този начин получих и следващия елемент. Сега, тук ще трябва да зашия, но зашиването вече ще го направя в края на, след като направя всички елементи. За целта, сега ще трябва да направя едно отиване към гърловината. И най-лесният начин е да създам една равнина ето тук. Използвайки отново плейн. Ще ми трябва още един плейн на около, да кажем, 20-25 мм. Така че този го приемам и правя следващ плейн, който ще бъде на около не 100 мм, както показвам в момента, ами на около 20 мм нагоре. И съответно в двете повърхности ще създам два контура. В първата ще създам ще направя ето този контур, ще го конвертирам. Сега понеже искам да поглеждам отгоре, ще направя флип на равнината. Същото ще направя и на тази равнина. Ще я завъртя. Flip Normal. Тъй като когато изберете равнината и кажете да, тази е ОК. В равнината 4, извинявам се, в равнината 3, която ще скрия, ще стартирам скица и ще направя контур, но ще премина в 3D, за да мога по-лесно да хващам ръба. Само че това причинява значение къде хванах. Така, конвертирам. Получи ми се затворен контур. Излизам от тук. Излизам от скицата. Сега ще отида в Plane 4. Ще трябва да го редактирам, защото съм го преместил. Ще махна и това нещо, защото забелязах, че е грешно. Така. Избирам. Връщам към себе си. И ето тук в тази зона ще създам една окръжност, която обаче ще бъде ще излезе малко по-нагоре. Примерно ще окаже, че се намира в центъра тази окръжност, тази дъга и тази окръжност са концентрични. Така, направих ги концентрични. И сега следващото нещо, което е да оразмеря този размер. Така, визуално ще го направя 15 мм. Така, приключвам скицата и виждате нещата как стоят. Сега, тази височина може би на по-късен етап ще бъде добре да я намаля, но няма да го правя в момента. Ще скрия равнината, ще си оставя двата контура и следващата ми стъпка е да направя loft surface, като аз ще посоча като първи ръб ето този тук и точката и след това ще отида точно над нея, за да мога да получа със сигурност да нямам усукване на тази формообразуваща, но получи се добре. След като имам този елемент, остана единствено да оформя мястото, където ще бъде капачката. Как ще го постигна? Избирам си равнината. Смисъл тази окръжност тук, правя един плейн, казвам ОК, плейн 5 го скривам и стартирам скица в него, като ще си изкопирам последната окръжност, ще я конвертирам. Това е много добър подход, когато имате възможност да конвертирате от предходен, защото ако се наложи да променя диаметъра, трябва да съм сигурен, че нещата ще ми се случат окей. И сега единственото нещо, което имам да направя, е да направя Extrude Surface,
който обаче ще бъде в рамките на 10 мм. Не, голям е. 6 мм. Така. Когато съм създал всички тези елементи, си спомнете, че имахме ето тук зашиване, но тук нагоре аз пропуснах да правя тези зашиване, така че вече е момента да направя зашиване. Най-лесният начин, селектирам абсолютно всичко и след като съм приложил Surface Knit, вече тази бутилка е изцяло допуска прилагането на някои елементи. И сега ще направя филет с размер 1 мм на ето този ръб и на ето този ръб, където е възможно, той ще сработи. Сега, тук се е получил някакъв малък дефект, който не мога да разбера от какво съм го направил, но ще го оставя и следващата стъпка е да приложа и същото ето тук. Така. Възможно е той да преценява, че това е най-лесният начин да си направи Surface. Съответно, виждате, че се получиха някои малки дефекти, разминавания. Възможно е от геометрията, която съм избрал, но ето една моя бутилка, която получих. Като височината, до която достигнах, би трябвало да е някъде около 100 мм. Като може да приемем, че това е една бутилка за мляко или за някаква плодова напитка. Следващата стъпка, която ще приложим, това е да приложим дебелина. Прилагането на дебелина е свързано с прилагането им към целия обект. Така че, когато изберем обекта си, той ще се появи дебелината. Съответно, виждате, че дебелината е 10 мм. За сега няма да я променя, за да ви покажа какви опции има. Имаме една опция, при която дебелината е от страна 1, в случая отвън. Имаме опция, при която тя е вътре. И имаме, когато е разпределена. Сега тук при разпределената нещата са малко по-странни, защото колкото е вънка, толкова е и вътре. Така че, ако тук 10 мм добавим, или 1 отвън, окей. Ако искаме обаче да ползваме средната повърхност, тогава имайте предвид, че 10 се добави отвън и отвътре, а тук се добавя само отвътре. В случая на нас ни трябва дебелина, да кажем, около 2 мм. Като тези 2 мм, да, доста голямо, така, доста неестествено ще изглежда, ще ги приложим от вътрешната страна. И когато приложим дебелина от вътрешната страна, ако сме работили както трябва, ще установим, че резултатът е окей. Сега, имайте в предвид, че може да се получи дефект и може да се наложи да премахна. Да, казвам ми, че има проблем и проблемът може би е свързан с прилагането на този филет, който приложих. Така че аз ще премахна последните два елемента и т.е. ще оставя тук долу, а тези двата горе ще ги премахна или може би най-хубаво да премахна само средния. Посочвам го, изтривам го. Тук нещата може би не са толкова зле, но понякога такива грешки приложени, въпреки и тук не ми хареса, така че ще премахна и този елемент, свързане с възможността правилно да се оформи филета. Това трябва да, нали, ако правите такива неща, да се специализирате в откриване на грешките. Нека да приложим отново дебелина, да изберем 1 мм от вътрешната страна и да кажем ОК. Така, след като премахнах тези грешки, които считах, сега не е проблем тук пак да се опитате да се направите закръгления. Сега имайте в предвид, че се е получило нещо като Solid Body. И когато имате това Solid Body, може да правите всички от тези неща, които можем да правим. Като пример, бих могъл да направя една визуална резба върху тази, ето тази повърхност. Тя е 1 мм. Какво ще направя? Ето в тази равнина ще си стартирам скица. Ще си конвертирам този ръб. И ще приключа. Сега ще ви покажа как се правят визуални резби, които обаче не трябва да правите на всички детайли, защото
направата на визуални резби върху болтове и гайки и върху други елементи, които са при сглобяване на сложни системи, биха само затруднили. Правете визуални резби само в случаите, когато се нуждаете от, да кажем, бутилката ви да изглежда реално. В случая ще се опитам да направя резбата за тапата. След като направих тази окръжност, ще направя една крива. Кривите се правят по последния начин. Само се извинявам, Surface, както бяхме. Ето тук има Curves. Може да отворим Helix and Spiral. И след като имаме тази окръжност и тя е селектирана, се създава една спирала. Като в случая ще окажем, че ето тази височина, която беше 6 мм, аз ще я намаля и ще кажа, че примерно на 5 мм ще направя резбата. Съответно ще отида в другата посока надолу. Правилен е пътя и ще задам, да кажем, 3 елемента, само че в случая съм избрал постоянна стъпка и тук съм задал стъпката, което означава, че може би трябва да задам при 3 1,5 стъпка. Така, няма да се опитвам да правя резбата много красива. В момента, в който създадете Helix and Spiral, тя приема в себе си ония скетч първоначални. Фактически първоначалният скетч определя основно само размера на спиралата, нейната кръгла част и съответно посоката, в която ще се развие. Така че създадохме тази спирала. Следващото нещо, което е, само да обърна внимание обаче в Helix and Spiral, че тръгването е от 135 градуса, аз ще избера 0, тъй като 135 е малко, т.е. ще има нужда да създавам допълнителна равнина. Ето тук ми свършва, започва кривата, извинявам се. Така че аз ще я намеря тази крива. Да, ето тук и ще потърся коя равнина минава през нея. Топ не е. Фронт и райт. Мисля, че е райт. Сега ще погледна. Да, райт е. Ще създам в райт, само че имайте в предвид, че този райт може да не съвпада с центъра на тази окръжност, която имаме. Така че може да се наложи да направим една равнина, която да преминава през центъра. За да направим тази равнина, ще трябва да въведем ето тук Axis. И да кажем, че през Axis и Right Plane ще направим нова равнина, която да бъде успоредна. В случая е избрано перпендикулярно, ще избера да я бъде успоредно, за да съм сигурен, че всичко е наред. Защото ако отместите нещата, виждате, че има, макар и малко, има отместване. Мога да проверя. Ако няма, тогава може да го правим и в така. Да, но има разстояние между тях 1,72, което ще да направи нещата окей, но щяхме да получим и някакви дефекти. В тази ситуация аз ще направя Axis и Plane 6 да не се виждат. И ще използвам Plane 6, за да създам една скица. Ще обърна равнината към себе си и скицата, за да мога да създам. Тук ще създам една резба, която може да бъде и триъгълна, може да бъде и правоъгълна, т.е. като пресечен конус, трапец по-точно. Така че ще създам трапец и ще се опитам да ви обясня някои неща. Първо, когато създавате инструмента, той може да добавя материал, може да го маха. Ще трябва да прецените кой е по-добрия вариант. Аз лично съм установил, че по-добрия вариант е да премахвате материал и в тази ситуация, знайки, че стъпката ми е 1,5, значи този елемент, сега ще избера края на края ми къде е. Нека да хвана спиралата, да проверя.
дали съм на правилното място, защото ако не съм в края на спиралата, да, трябва да съм в края. Но не виждам край. Аха, ето го. Ще го размерявам. Така. Важното е да съм сигурен, че ще конвертирам този ръб, но ще го направя помощен. Конструктивна линия. Те няма да участва в... Ще направя mirror. Сега, тъй като ще стане отнемане и отгоре и отдолу ще отнемам, този ми ръб не трябва да бъде по-голям от... В случая 1.75, но трябва да бъде по-малък от 0.75, за да, примерно 0.74 трябва да бъде. И съответно сега ще направя един трапец, като трапеца ще го направя последния начин, една линия до ето тук, ще сляза до тук. И тази линия, която направих тук, ще я използвам, за да направя огледално копие. Така. И ще го размерях, като не забравям, че дебелината ми е 1 см, 1 мм, извинявам се. Значи ще го направя 0.4. И ето този елемент тук ще го направя също 0.4. На по-късен етап бих могъл да се върна и да коригирам този контур. Излизам от скицата и деселектирам самата скица. Отново ще използвам Swept, само че не Swept Surface, а трябва да използвам Future, Swept Cut. И при Swept Cut ще посоча първо този контур, след това ще посоча ето тази спирала и ще кажа ОК. Това е когато искате да направите визуална резба и може да кажем. Сега, това, че направихме отнемането отгоре е хубаво. Тук има малко да се оформя този ръб. Той не изглежда действителност. И най-важното, ето тук този ръб, това отнемане, което сме направили, се е получило малко незавършено. Т.е. трябва да отида до края, но аз няма да продължавам повече. Това беше за Surface моделирането на бутилка. Ще запиша файла си. Surface Bottle. Така, следващата задача, която ще реша и която ще бъде малко по така бърз да го нарека, е, ако се спомняте, преди време използвахме, отново стартирам Part Detail, използвахме една сухоизтисквачка, не сухоизтисквачка, ми правихме чрез 3D Max, правихме модел на Сешуар Браун. Сега отново ще се възползвам, като ще започна примерно с Right Plane. Ще стартирам скица и ще си вмъкна. Само че беше в Sketch, значи трябва в Tools, Sketch Tools, имаше Insert Picture, Sketch Picture. Избирам от тук, връщам се ето тук, имам Brown. И тъй като е отстрани, ще избира Brown Unfast. Сега тук има един тънък момент, че аз съм правил PNG с прозрачност и съответно ще задам някакъв... прозрачността сработи, което е хубаво. Единствено трябва да окажа, че не е 1400 мм, а е 140 мм. Съответно ще взема тази линия, не знам дали ми е важна. Ще я сложа отново в средата. И ще разположа на цял екран този елемент. Ще приключа с тази скица. Виждам рисунката и ще отида в Front Plane. Sorry, Right Plane, извинявам се. Като в Right Plane отново ще стартирам ще стартирам скица и в която скица ще вкарам отново
Picture. Ще вкарам Front and Back и отново ще я тези 1400, ще ги направя на 140. И по този начин вече имам моя елемент. Сега, хубаво е, когато правите другите скици, другите елементи, да ги правите в отделни равни, примерно в front plane и така нататък, или в right plane. В случая аз ще започна сега тук може би е добре да се върна в ето тази скица, която имам. Да кликна два пъти върху картинката и съответно да се опитам да преместя хикса, т.е. да преместя картинката ето така на около 20 минус 28 мм, като това би трябвало да ми бъде центъра. Да, ще използвам още 27, не 29 28,5. Правя го това нещо, за да мога да създавам когато да използвам front и right plane, тъй като ще ми се наложи да създам няколко. Т.е. тук подходът ми ще бъде различен. Ще започна от front plane. Като във front plane ще си създам първо една скица, която обаче ще бъде от поредица от линии и дъги. Няма да използвам spline, въпреки може и с spline да се работи, но аз ще използвам поредица от равнини и линии и дъги. Ще започна ето от така, трябва да си избира front plane-а. Стартирах го. Ще използвам сега, тук имаме едно усукване, което ще трябва да постигна горе-долу средата. Стартирах до някъде ето тук. Следващата стъпка ще бъде да използвам дъга. И тъй като искам да имам, само че това ще го изместя малко по-навътре. Няма да ми е линията да ми е хоризонтална. Ще задам някакъв малък ъгъл и съответно ще уразмерявам средата. Ще търся средата по-точно. Може би е добре да си създам и някаква center line, която да ми помогне за този наклон, който имам. Така, малко ще изнеса тази точка и съответно сега ще уразмеря осевата линия, като другата ще я залепя за центъра и ще я... Сега, това ми е височината, 88,5 ще го поправя, тъй като неточните размери в последствие няма да ми помогнат, 139,10. Поне до 10. Сега имам ето този елемент. Ще се опитам да хвана какво е отместването. Имам много малко отместване, така че ще се приближа към нулевата точка и ще избера 1,7 мм отместване. А в последствие ще задам и отместване в горната част, като отново имам 1,7. Окей. Вече тази линия ми е работеща. Ще кажа застани в middle point и следващото нещо, това ще бъде перпендикулярно. Нарочно ги правя под наклони, тъй като в някакъв последващ елемент. Сега ще задам една дъга, която ще бъде до, ето тук. Втора дъга и след това ще имам един прав участък. Избирам по този начин да ми се развие повърхността, като в тези точки, които ще бъдат тук, ще се опитам, даже ще се избира директно с тангента да започна.
Така, и още една ще задам. Така. Сега, понеже беше включена тангента, ще трябва да редактирам малко нещата. Така. Ще задам, че тези двете са тангенциални. Тангенциалност и с кардинал. Зададох тази еднаквост. Искам само да имам средна точка в дъгата. Съответно, сега ще изчертая една линия до самия край. Като ще кажа, че тази линия, да, има тангенциалност. Сега бих могъл да се възползвам от визуално да определя един радиус. Ще определя 55 мм радиус. Съответно, тук ще задам някаква дължина около 42 мм. И по този начин създадох средната линия. Ще задам 14,5 мм дължина на този елемент. Сега, тук виждате, че точките са, независимо че линиите почерняха, точките са сини, което означава, че те могат да се преместват. За да премахнем това преместване, ще продължа съоразмеряването и сега ще уразмеря дължина на хорда. Посочих първо двете крайни точки, 21 мм, и сега ще посоча пак двете крайни точки, които се предлагат линия размер, след това ще посоча дъгата и от тук ще избира 18 мм. Като тези точки ще ги използвам да създавам в тях равнини, като създаването на равнините ще стане последния начин, понеже скицата, която изчертах, е малко зад това, което имахме. Аз ще скрия първата скица и в тези елементи ще създам равнини. Като съответно равнините ще ги създам последния начин. Линия, точка и отивам в Insert, Reference Geometry, Plane. И понеже бях посочил точката и равнината, той избра перпендикулярност, казвам ОК. По същия начин хващам тази точка и създавам отново чрез Insert, Reference Geometry, Plane. Така. Така, следващото нещо е да създам равнина, която е спрямо тази линия, в началото и в края й. И ще ми остане ето тази точка, която ще опитам да направя по същия начин, но не съм сигурен дали ще сработи. Ще пробвам чрез дъга и този елемент. Би трябвало да сработи, но не съм сигурен. Така. Съгласи се, съвпадение, дъгата, но казва Full Defined. Да, всичко ОК. Така че направихме няколко равнини, в които равнини ще поставим една и съща фигура с едни и същи размери, като ще започнем от първата, която е Plane 1. Ще я направим видима и в Plane 1 ще създам скица. Като скицата ми ще бъде съобразена с... Така, нека да направя и другите плейнове да не се виждат. Само ще знаем, че ги има. Plane 1 ще създам окръжност, която окръжност. Дори може би по-добрия вариант да създадем една елипса. За да създадем елипсата, само ще я правим малко настрани. Да. Сетих се как работеше елипсата. В нулевата точка изтеглям до тук долу. Сега може да се окаже, че някои от нещата не са точно там, където трябва. Виждате, че има едно отместване. Да, ще съобразя с тази линия, като ще съвпаднат точките. Така. И това ще го направя ето така да дойде. Отново ще избера да погледна към
равнината. Така, има някаква минимална грешка. Ще уразмеря ето тази широчина. В случая се каже, че е 54. И съответно ще си проверя тази осева линия колко ми е голяма. Тя е 50 и 63. Така, създадох първата си дъга. Бих могъл да скрия сега и тази картинка. Така. Ето тази. И да създам във всяка една следваща равнина подобна или различна фигура. В случая ще създавам една и съща фигура. Хайде, нека да има минимална разлика, все пак да се усети за какво става въпрос. От центъра. Сега, това ще го направя така. Леко ще го направя навътре. И тук е важно при елипсите да указвате, че тези точки се намират на определено място, защото в противен случай няма да може да размерите. Нека да го направя 52. Тук ми е отново 54. Нека да направя 56. Да бъде фрапиращо. Това ми е втората. Сега ще отида в третата равнина. Plane 3. Създавам скица. Завъртам към себе си. Създавам елипса в нулевата точка. Така. Сега ще окажа, че тези две точки са хоризонтални. После ще окажа, че тази точка и тази са вертикални. И ще окажа само тази височина, за да уразмеря на 56, мисля, че беше, не съм много сигурен. Така. Какъв е проблема? Аха, не съм хванал нулевата точка. Обаче ми казва, че има съвпадение. Може би трябва да хвана точката и да отида до тук. Да кажа, че има съвпадение. Да. Сега, остана ми последната. Като за целта ще използвам равнината Plane 4. Sorry. Ето тук не съм създала равнина. Да. Окей, ми ще създам навсякъде. Скица. Завъртам се. Отново ще използвам елипса. Имам формулирата точка. И кликвам ето така. Отново задавам тези крайните формообразуващите точки да бъдат хоризонтални. След това казвам да бъдат вертикални в тази посока. И задавам височина отново 54. Така. Това е в края. И остана в Plane. Когато искате да получите хубава форма, е добре да бъдете максимално прецизни. То за всичко се отнася, ако трябва да бъдем коректни. Когато правим нещата, но така, да зададем вертикалност, да зададем на тези две точки хоризонталност и да зададем размер 54. Въпреки че може да създадем, но ще задам 54. Използвах елипса. Така, много сигурно в центъра ми е избягала елипсата. Ще се завъртя в пространството. Ще хвана тази точка, ще хвана и тази. И ще ги наслоя на друга. Така, след като имам всичките тези формообразуващи криви, ще създам Lofted Surface, като ще посочвам
Само, че имам избрана повърхност и хубаво да изляза от нея, за да не се объркат нещата. Започваме от тази точка. Така, тази равнина, тази крива обаче няма да я ползвам, но не ме пуска да правя lofted surface. Добре, да почна от тук. Така, избрая. Да, сега избрахме. Имайте предвид, че наличието на повърхности и промяна във формата може да доведе именно до това, което в момента се получава с моята повърхност. Тук обаче не иска, защото е нулевата ми. Така. Вижте какво се получи. Трябва да се поправи, но аз няма да го поправям. Ще приема, че се е получила добра формата ми. За да ви покажа някои от другите команди. Коментирахме Extruded Surface. Това е контур, който се повдига нагоре или надолу спрямо повърхността, в която е изчертана скицата. Revolved Surface е подобно на завъртане на плътен обект, получаване на повърхност чрез въртене. Sweeped Surface ви го показах. Lofted Surface ви го показах. Boundary Surface, това е когато имате две повърхности и искате да ги свържите. Обикновено се случва между плоски равнини, може да направите връзка чрез Boundary Surface. Fillet Surface ви го показах. Freeform, създаване на свободни форми, не съм го използвал. Ако някой реши да провери как работи този фьючер, ще е добре да погледа малко клипове. Създаване на Planar Surfaces. Това е когато искате да затворите нещо, смисъл да направите повърхност, която обаче да не е чрез екструд, а да се получи чрез равнинна форма, която може да бъде дъга, може да бъде окръжност и така нататък. Следващото нещо, което ще коментираме е така нареченото Offset Surface, създаване на повърхност, която е отместена. Т.е. ако искам да направя повърхност, която примерно ето на тази, мога да направя Offset Surface. И тъй като тази ми е цяла повърхност, тя сработи на един път. Създаване на отместена повърхност. Работи по абсолютно същия начин. Каква е ползата? В случая не знам. Roulette Surface, това е интересен метод. Той работи по няколко начина. Единият начин е, когато посочите някакъв ръб, той се опитва да изгради повърхност спрямо него, като ето тук е избрано Tangent to Surface. Съответно може да изберете Normal to Surface. Когато е Normal, той отива в другата посока и от тук може да зададете ето примерно навътре. Като по този начин създадох една повърхност, но обърнете внимание, че повърхността ми е доста сложна, но нека да го оставя или може би Tangent to Vector, може да използвате някакъв вектор. Примерно, ако избера Tangent to Vector и ето тук, където е вектора ми, избера ето тази линия, съответно ще създам повърхност, която е успоредна на вектора. Не е подобна на Tangent. При Tangent имаме удължаване. Съответно, ъгъла, който е тук е зададен, работи също. И перпендикулярно спрямо вектора е същия номер, само че в случая не иска да сработи. И съответно може да имате някакъв sweep, който може да зададете. Изпълнява почти същата роля, какъвто е и вектора. Сега ще изтрия вектора и ще видите, че не сработа. Тоест ще има случаи, когато ще трябва да избирате вектор, примерно може да изберете този вектор. Тази повърхност ще проследи вектора, понякога е полезно. Така, аз ще използвам Normal to Surface, съответно, за да видим какво се получава. Сега в случая аз очаквах или искаше ми се да получи само повърхност, която е успоредна на обекта ми, но явно принципа, по който създадох тази цялата форма, не е правилен. Окей, сега ще избира ето този ръб. Понякога обаче не е необходимо да имате скица, а достатъчно да хванете ръб и примерно да кажете, че искате да направите Extruded Surface. Не стана, извинявам се.
явно работи само с Roulette Surface. Сега ще използваме ето това Extend Surface. И съответно той ми казва, тук също имам Distance, Up to Point. Нека да го зададем малко по-голям. Използвайки Extend Surface, това е удължаване на самата повърхност. Понякога няма да имаме възможност при създаването на повърхност да използваме примерно Roulette Surface, а ще се наложи да удължаваме използвайки. Но при удължаването единственото нещо, което получаваме, повърхностите се удължават. Съответно, тук може да се избира Same as Surface и Linear, като в нашия случай разликата е минимална. Up to Point, Up to Surface и така нататък. Това са неща, които можем да използваме, за да удължаваме. Друг случай, Boundary, което имахме, примерно искаме да затворим този контур и да използваме Fillet Surface. Само да видим, затворихме го. Не сме зашили, но представете си следната ситуация. Искаме да пробим от тук задръжката. Тогава можем да застанем в равнина, да кажем Top Plane, и да създадем някаква скица. Като тази скица, в случая аз ще използвам отново елипса. Не знам колко е правилно. Така, ще създам надолу да отидем с тази дължина. И съответно ще свия в ето тази посока. Мога да си го размеря, не е проблем, но аз няма да го правя. И когато имам тази елипса, бих могъл да използвам Trim Surface. Trim Surface ще играе ролята на... Само че обърнете внимание къде отидох. Мога да режа отгоре, т.е. ако искам да режа отдолу, ще трябва да преместя тази елипса още насам. Само да я погледна отгоре. Тъй като съм я хванал тук за тази точка, ще я отместя ето по този начин. Ще задам, че тези са вертикални. Що не ме пуска? Трябва да направя по друг начин. Така, вертикални. И ще го отместя още, за да видите как работи. Значи можем да се създадем контур. Този контур да го използваме като инструмент за рязане. И да кажем така. Само че го натиснах. Не, Extend, извинявам се. Trim Surface трябваше да избира. Да посоча повърхността, която искам да изрежа. И съответно да му кажа, че искам имам Keep Selection. Тоест, първо посочих отвън Keep Selection. Сега, ако искам да запазя и този елемент, го посочвам отново. Има и обратната функция, при която мога да избира Remove Selection. И тогава ще изтрия само онази зона, която искам да премахна. Примерно ето тази. Това е с цел да не пробия догоре. И когато имам това отрязване, вече мога да тръгна да правя дръжката надолу, използвайки инструменти, които имаме. Да не забравяме, че след като направим всички неща, е добре да направим за Knit Surface, т.е. всички елементи, които сме използвали, да ги зашием, за да можем евентуално, ако желаем в края, двата края, да приложим някакъв филет в рамките на, кажем, 4 мм, 5. Хайде нека да бъде 4. Така че показах още няколко инструмента. Не ми се получи. Предполагам, че ако имам само начална и крайна повърхност, резултата ще е по-добър. Така че може би обаче имам нуждата от направата на Guidelines, чрез които да проследя формата, но за да направя Guidelines ще трябва да имам отгоре, отдолу и съответно мога да използвам Sweep, за да получа формата. Различни начини на получаване на формата. Нямам идея, която ще
ще сработи по-добре. Но дефектите, предполагам, са от нееднаквите размери. Ако бях направил нещата с еднакви, примерно и тук бях разделил, може би нямаше да имам ето тази чупка, за да стигна до тук. Плюс това трябваше да използвам един и същи контур, за да ми се получат нещата окей. Проблем, който получих тук с усукването на тази повърхност, която никак не е добре. Това са проблемите, които могат да възникнат. Следващото е, мога да създам дебелина, съответно с 1 мм, да посоча обекта си, да избира отвътре или отвън. Имайте в предвид, че когато правите дебелина, може да задавате едната или другата, като тук няма коя външна и вътрешна, си трябва с кликване. В случая, ако на бутилката Think and Sight беше отвън, тук е отвътре и съответно да задам дебелината, вече имам плътен модел. След като имам плътен модел, мога към него да се поднасям като към Solid Body и да му прилагам всички тези surface фючери, които имаме в плътното моделиране. Това беше за днес.